Ще ви разкажа за посещението ни в Терме Букурещ, организирано от Global Tour. Терме разполага с 8 басейна с термална вода, 3 външни басейна, 16 водни пързалки, 6 сауни, 7 парни джакузита и още много неща. Центърът е разделен на 3 основни сектора, всеки от тях с определена тема. Палмата е най-обширната и просторна зона, висока повече от 50 метра, с огромни палми, стотици шезлонги, много зони за релакс, най-големият басейн с площ от 560 квадратни метра и още много неща. Галакси е мястото за забавления и водни приключения за цялото семейство. 16 водни пързалки, огромен басейн с уникална система за 4 вида вълни, страхотен мокър бар, топъл открит басейн и зона за релакс. VIP-зоната е третото място, където можете да изпитате истинско удоволствие. Тя предлага 6 сауни, тропически и контрастни душове, много зони за релакс с инфрачервени шезлонги. А най-новата част на комплекса е хавайският пясъчен плаж. Хамаци, лежанки и още басейни, воден бар са на разположение за посетителите. Разнообразна тропическа растителност и постоянна температура от 30 градуса през цялата година. Ако и вие искате да посетите Терме, влезте на globaltour.bg и запазете вашата екскурзия сега.